Компост, който сам си става. Младите ние на това, зад гърба му викаме компост, а бабите и дядовците му викаха гюбре. И бяха по-прави. Приятели градинари, всички знаем, че за да имаме обилна реколта и много здрава почва, трябва да използваме компост. Как се правят различни видове компост, техните плюсове и минуси и много друга информация за тях може да проследите в серията от видеа, които сме пуснали за компоста в страницата на Храна от село. В това четвърто видео от поредицата ще ви покажем един компост, който ние сме си го кръстили сам си става. Или това е чиста конска тор с слама, която ние разположихме тук преди около 3 години и в момента след пресяване с ето това сито, консистенцията е ето тази. Това може да го направи всеки един вкъщи, не е задължително и да е конска тор, но по-важните неща, на които трябва да обърнем внимание сега, са плюсовете и минусите на такъв вид компост. Първият и най-голям плюс. Нужно ли е обръщане, за да се получи тази хубава консистенция, която е зад мен? Краткият отговор е не. Преди 3 години тук разположихме този компост в частично согнил, голямата си степен беше суров и след пресяване, ето, след 3 години, какво имаме зад себе си. Вторият важен въпрос е: нужна ли е някаква конструкция за неговата направа? Няма никаква нужда. Прави се един голям куп, изсипвате го там, където не ви пречи и след няколко години имате готов огнил компост. Следим ли температура и влажност, за да можем да имаме такъв добър резултат? Разбира се, отговорът отново е не. Тук не правим каквото и да е. Това е абсолютно мързелив компост, който става от само себе си, затова така се казва сам си става. И сега започваме с минусите, които за жалост са повече отколкото плюсовете. Първият от тях е плевелите. Истината е, че има ужасно много плевели. Всички плевели, които са били преди в суров вид в торта, в слама, в треви, каквото сте вкарали тук, стоят и чакат да поникнат отново във вашата градина. Патогените, за жалост, не са изчезнали, ако са били преди това в някои от съставките на този компост. Защо? Защото, както може би сте чули от предните видеа в поредицата, при аеробния компост, там където имаме висока температура, ние имаме унищожаване на семената и на плевелите. Тук нямаме висока температура, имаме в сърцевината за малко, за някакво време, след това той се охлажда и започва едно бавно гниене. Така че ако е имал някакви заразени растения, с оборската тор сме вкарали някакви патогени, то тогава ние със сигурност една голяма част от тях ще ги принесем обратно при растенията и това е нещо, за което трябва да се внимава изключително много. Друг голям минус на този тип компостиране е, че отнема много време. 2-3 години ние трябва да забравим за тази органична материя. Тя трябва да заема някъде място в нашето стопанство, градина, дом. Хранителен ли е този компост? Истината е, че нещата са някъде по средата. Защо? Защото много дълго време той е изложен на външни атмосферни условия. Най-вече дъждовете и други такива атмосферни фактори отмиват голяма част от хранителните вещества в него. Казва се излужване, за пореден път го казвам, и те отиват в почвата, там където той е разположен. Има ли полезни микроорганизми? Да, със сигурност има полезни микроорганизми, но не са толкова много, колкото при един термофилен или друг тип подобен компост. Защо? Защото тук ние правим един голям куп, обикновено. Там достъпа на кислород е доста ограничен. След това там се развиват микроорганизми, които не искат кислород, а в почвата ние имаме среда, която иска кислород и там търсим микроорганизми, които да обичат кислорода. Съответно, тези, които ще пренесем там, няма да се развият една голяма част от тях добре, а компостът е това, което заразява нашата почва с полезни бактерии, гъби и други техни хищници. Тук не можем да очакваме този резултат. Кога бих посъветвал някой човек да направи такъв тип компост от оборска тор? Тогава, когато той няма намерението или времето да се занимава по никакъв начин с тази оборска тор. Някой му е дал или той има, окей, добре, хвърляш там и забравяш за нея. След няколко години отиваш и взимаш. Във всеки друг случай обаче, когато искаме да имаме здрави растения, искаме да извлечем максимума от торта, която имаме и искаме да не вкарваме плевели в нашата градина, препоръчвам други видове компост. Изгледайте и другите видеа от поредицата и ще разберете кой е правилният компост за вас. Нашата прекрасна градина се развива благодарение на грижите, които полагаме за нея. А информацията, която споделяме, се разпростира благодарение на вас, хората, които харесвате и коментирате видеята, които споделяме с вас. Благодаря на тези, които са го направили и на тези, които ще го направят сега.